този продукт. Преди 3 години съм ви го показвала в Тайланд. Още от тогава го използвам. Ще ви прекача видеото, ето тук да видите. Хидробиотик. Това е за кожа с несъвършенства, пъпчици, запушени пори, дълбоко почистваща, балансира кожата и успокоява също така. Тя е с мента и лавандула. Може да си я ползвате абсолютно всеки ден. Нека залагаме на натуралното. Това е български бранд. Нека подкрепяме и българските брандове. Ставям ви линк. Този продукт. Преди 3 години съм ви го показвала в Тайланд. Още от тогава го използвам. Ще ви прекача видеото, ето тук да видите. Хидробиотик. Това е за кожа с несъвършенства, пъпчици, запушени пори, дълбоко почистваща, балансира кожата и успокоява също така. Тя е с мента и лавандула. Може да си я ползвате абсолютно всеки ден. Нека залагаме на натуралното. Това е български бранд. Нека подкрепяме и българските брандове. Ставям ви линк. Този продукт. Преди 3 години съм ви го показвала в Тайланд. Още от тогава го използвам. Ще ви прекача видеото, ето тук да видите. Хидробиотик. Това е за кожа с несъвършенства, пъпчици, запушени пори, дълбоко почистваща, балансира кожата и успокоява също така. Тя е с мента и лавандула. Може да си я ползвате абсолютно всеки ден. Нека залагаме на натуралното. Това е български бранд. Нека подкрепяме и българските брандове. Ставям ви линк.